за разведряване малко на атмосферата в петък сутринта, да кажа, че видимо ни давате възможността като най-национално отговорна партия ние да започнем диспута по един такъв важен проект. Благодаря Ви. Това, което искам да Ви кажа като първо изречение, за да нямате притеснения и да чакате кулминацията на моето изказване, че ние като парламентарна група, като хора, които винаги сме отстоявали интересите на България, като национално отговорни политици, като хора, които още в самото начало на този мандат сме заявили, че ще подкрепяме всяко решение, което е в полза на националната сигурност. Господин председател, може ли да помолите... Моля всички и от ляво и от дясно, запазете тишина, не само защото господин Ерменков е интересен като оратор, а и защото казва важни неща. Господин председател, виждам, че не ви чуват особено. Аз ще изчакам. Няма страшно. Продължете, господин Ерменков. Благодаря за тишината. Като национално отговорна партия, която от самото начало заявихме, че ще подкрепяме всякакви решения на управляващите, които са свързани с гарантиране на националната сигурност, днес обсъждаме един проблем, който е свързан с тази национална сигурност в частта и енергийна сигурност и по-скоро сигурност на газовите доставки, ние ще подкрепиме тези промени в стратегията. Ще ги подкрепим с ясното съзнание, че се намираме в ситуация, в която се намира пътника, който дълго време стоял в чакалнята на гарата, чакайки влака да мине през нея. Изведнъж се оказало, че влака не минава оттам и той трябва да го гони и е хванал на последния влак, последния вагон, последната врата. Ще го подкрепим с ясното съзнание, че при така стеклите се обстоятелства ние нямаме друг избор. Ако искаме да останем държава, която е с ключова роля в газоразпределителните функции в Европа, като входна точка на газ за Европа, тъй като вие знаете много добре, че другата алтернатива е, ако не се съгласим с това нещо, ако не приемем тези промени, ако не започнем действие по продължаване на втората тръба, така наречения турски поток, да мине през България, от газоразпределителен възел в Европа ще се превърнем в един газов апандисит със своето минимално вътрешно потребление на газ. Аз високо ценя онова, което каза министър Петкова по време на дискусиите в Комисията по енергетика, че ние като управляващи и опозиция винаги сме се намирали общите решения в областта на енергетиката, когато става въпрос за важни проблеми. Няма да се връщам в миналото, когато сега управляващите бяха опозиции, тогава това единство някак си го нямаше, но се надявам, че с нашия пример и в бъдеще, когато станат опозиция, ще го следват. Става въпрос наистина за важни проблеми и не можем да политиканстваме и не можем да си правим упражнения на гърба на България, в това число и да тичаме до Брюксел и да се опитваме да правим обструкции на управляващите, защото само и единствено трябва да покажем някаква позиционност. Ние ще подкрепим този проект за промяна на енергийната стратегия и с ясното съзнание, че до голяма степен написаното в него по-скоро съответства на едно решение на Министерски съвет, отколкото на промяна в стратегия. Но на нас ни е ясно, че това се случва по две причини. Първата причина е опит за прехвърляне на отговорност, както обикновено е това в нашия парламент, от страна на Министерски съвет върху гърба на парламента. И утре, ако не дай си Боже, бъдат зададени въпросите, бе вие защо взехте това решение, Министерски съвет да каже, ами той парламента ни го възложи това. Вторият въпрос, който обаче е по-важен и според мен е по-тревожен и от него трябва да се получим за в бъдеще да не се случва това нещо, е, че видимо до такава степен сме загубили доверието в международните си партньори като изпълнителна власт, че се налага парламента като най-висша степен на държавно управление в България да
гарантира решения, които биха могли да бъдат взети от изпълнителната власт. Аз пак казвам, ще подкрепим тези изменения и ще направим всичко възможно да се случи това, което е записано в тях. Разбира се, ще следим много внимателно начина, по който се реализират нещата. Няма да допуснем разхищаване на обществен ресурс, няма да допуснем забавяне на процесите. И само искам да допълня и да попитам нещо, което според мен министър Петкова, ако вземе отношение след моето изказване, може да ми отговори. Защо след като говорим наистина за хъб, когато говорим за неща, които са свързани с газоразпределение, не сме включили в тези изменения нещо, което няколко пъти го повтаряме и по време на обсъждането на доклада за национална сигурност и в комисия, когато сме си говорили по темата за газ транзит, не включваме изграждането на второ газохранилище. Този въпрос ще продължавам да го задавам, госпожо министър, защото на вас и на всички, които се занимават с енергетика, им е ясно, че този хъб Балкан без второ газохранилище няма как да се случи. И сега е момента в тези промени да го включиме като задължение. Иначе ще се създава впечатлението, че реагираме само на актуалната обстановка, нещо, което е крайно необходимо да го направим в момента, без все пак да предприемем и някои предварителни стъпки, които са необходими, за да може да се реализират тези проекти. Накрая, пак повтарям, може би вече за четвърти път го казвам, ние ще подкрепим проекта на изменение на стратегията и се надявам, това, което се случи в годините с проекта за транзит на газ през България, започвайки с Южен поток и после не знам какви други вариации, да ни бъде обица на ухото, за да можем следващия път, когато вземем решение, те да бъдат оптималните решения за България с максимална печалба за нея, а не спасяване на положението, какъвто е в дадения случай това, което ни се предлага. Благодаря ви.